А Рози как обича? На 8 март, като сложих след 8 март, като сложихме розите в вазата и не ги остави листата въобще. Ние пък не сме предвидили сокчета и безалкохолни. Не, няма нужда. За девойките имаме доматен сок. И айранче може да направим. Добре. Искаш ли айран? Водимери, ама без водка. Ама имаме и водка, всъщност. Метапа на Те са страна. много изморени, защото са по цялата на училище. Ние, тя сега още е в... Тя е еуфория, нали? В детската градина спа следобед. Да. И сега, особено като имат и гости, това няма да се спи до 12 часа от радост. ние трябва по-добре. Не, няма никакъв проблем. Вие да се тръгнете, то пак ще е същото, защото тя, докато се преживее емоциите, това е. Вики, стой тук, че той ще тръгне. Вики, моля те, стой. Да си спокойно. Те нашите между другото дигат много геротиви калани. Ти искаш да учиш при тях ли? Мисля, че това е... Да, ма. Отиди, няма никакъв проблем. Бързо отвори. Иди при тях, Вики. Иди, няма никакъв проблем. Просто бързо отваряш, влизаш. Да, ама те в момента са и двамата много заети. Да. Той има много красива физиономия. Това, дето му бялото на лицето много го отваря. Много по-красиво, като го... Докато при нея точно наобратно, сега колкото е симпатична и тук отпред едно такова навъсено има и изглежда ужасно строга. А пък всъщност е Той някакво... беше точно това, като му показах снимките и вика: оле, много злобна ми изглежда тая котка. Да, пък всъщност хич не е Малете така... физиономите си им такива. Да, защото това тук като... Точно така, да. И като се върнахме, викам, нямаш представа колко любвеобилно същество е това. Да, просто малко лаготи това нещо в началото.